Американски военни притесниха български граждани със своето фриволно присъствие и демонстративно нагло отношение. Над 50 служители на янките се бяха настанили в известен столичен хотел, където се наливаха с алкохол и се държаха с българските граждани с пренебрежение. Без да е обявена официална визита на американците, те бяха се настанили в столичен хотел, който се намира в близост до ЖП гарата в София. В него те пиеха алкохол на корем, а някои от тях дори бяха влезли в казиното, където залагаха смело на хазартни игри. Минаващите наблизо българи се възмутиха и от факта, че американците бяха обсъдили предверието на хотела със своите униформи, на които пишеше «Американска армия». Възмутени наши зрители ни попитаха дали се готвим за война или просто вече сме станали американска колония. Няма ли да вземе някаква позиция нашият военен министър Красимир Каракачанов или неговата снимка с вече бившия американски посланик Ерик Рубин е показателна? По слепис на редактора. На снимката се вижда как Ерик Рубин е сграбчил ръцете на Каракачанов и Соломон Паси като знак на господар, който се разпорежда със своите слуги.